Колко мотористи ще влезат в глобусът на смъртта тази година, ще разберете само от 6 април в цирк Балкански. Принципа на цирк Балкански е такъв. Всяка година тотално различна програма от миналогодишната, поради това, че българският зрител е много претенциозен и това си пролича най-вече при гастролите на цирк Дю Солей. Тази година програмата предимно се гради на 4 атракциона. Единият е летящият мотоциклетист върху въже, много интересен, атрактивен номер. Вторият номер е колелото на смъртта, възстановено, което ще бъде една голяма атракция за зрителите, тъй като през изтеклите 3 години те не работиха и непрекъснато бяхме атакувани защо го няма колелото на смъртта. Просто си остана като наш атрактивен номер. Той се работеше преди от двамата братя Александър и Николай, а сега се работи този номер от Николай и неговата съпруга, която фактически се явява единствената жена в света на колелото на смъртта. Другият атрактивен номер в програмата, това е този илюзионен атракцион, в който участва и този тигър зад нас. Номер, който идва от Германия. Уникалното е, че в илюзиите участва не само тигъра, а и 2 леопарда. Четвъртата атракционна сила, която е най-голямата, това е глобуса на смъртта, но вече отварящия се глобус. Вътре в предишните години той, да кажем, беше долу на земята. Той беше на земята, 5 моториста се движиха в него, но тази година глобусът е вдигнат на 3,5 метра, 4 метра височина и в даден момент, когато влезнат и 5-мата мотоциклетиста, глобусът се отваря на 2 части – горна и долна част. И в горната част се въртат 3 мотора и долу 2 мотора, което е изключително рисковано. Кои са мотористите, които ще участват в глобусът на смъртта? Значи това е нов състав. От стария състав само Рафаел и Дейджи са в него. Всички останали мотористи и 3-мата са нови. Най-възрастният е на 24 години, а най-младият е на 17. Откъде са? От Бразилия. Бразилия, трябва да кажем, че е родината на глобуса на смъртта. Кога започват представленията и до кога ще продължат? Спектаклите започват на 6 в зона Б5, всеки ден по 2 представления и ще бъдем на зона Б5 до 5 май, след което ще посетиме Люлин и Младост.